Сред скалите бях изгарен на клади копнеж, но стоях мълчаливо и за нищо не питах. Доверих се на полъха свеж. Към прага на началото пристъпи жената в бяло, звездната жена. Сред тишината се понесе тръпка, кристал пробуден нежно зазвъня. Стоеше там, прозрачна и ефирна. Велик момент. Олтарът я позна и шепот я посрещна с дъхна смирна, крила разтвори бялата жена. Самата благост в утро преродена стопи леда, наречен Сатана, и светлината падна на колене в нозете на всевечната жена. Аз бях ритана, бях плюта, бях обругавана, видях къде е погребана любовта, видях къде е свърталището на разврата. Държах в ръцете си трънения венец на равнодушието. Бях пещера, куха и кънтяща от безсилие, но препълнена със сърдечно топтене, скрито в тишината на нейния мрак. Сега ми е наредено да се превърна в меч. Мечът на възместието. Наредено ми е да се превърна и в милувка. Милувката на опрощението. Да бъдеш светлина е наказание. Да бъдеш светлина означава да преглъщаш горчилката на чуждите съвести и да мълчиш. Защото нямаш право да даваш голи обещания на говорещите край тебе. Имаш право само на подадена за помощ десница. Небесните дела са като хубавата глина. Тя се изпича бавно, за да бъде здрава. Не укорявайте светлината, че така трудно изгрява хора. Вашето равнодушие и пречи. Не завиждайте на светлината, хора. Тя е закована в Ноев ковчег, но ви изпраща своя гълъб, знак, че ви обича. Ден и нощ на галера, как издържаш, любими? В тебе поглед е вперил мракът с пъклено име. В такт се врязва греблото, лют къмшик изплющява, удар, втори и стотен. В мен ръмжи вълкодава, ще се спусна внезапно, да му мисли къмшика. Мога смъртно да хапя, мога диво да викам, ще изтръгна с ногти тези тежки вириги, демони еднооки ужасено ще мигат. Ден и нощ на галера крачат сенки проклети, а небето трепери. Гняв разтърсва небето. Solo come fosse un'abitudine, passo fuori al bar anche stasera. C'è nell'aria un eco che solletica, una voce che non sembra nuova. Знаеш ли колко пъти вече се превръщам в разкъсвано от остри светкавици небе,
като те видя да простираш ръце сред натежалите сенки на своите мисли, без да знам как да ти изпратя ангелския полъх на утешението си. Знаеш ли, че се чувствам като опечален генерал, прогонен далече от своята армия, и че тръбата на тревогата бясно свири в лицето на разстроеното ми присъствие, където тревите са мъртви под стъпките на едно нямо очакване. Ти вече не си самотно цвете. Ти вече знаеш как потръпва росата под ласките на разцъфтелия, боязлив още, но започнал да ухае на любовни предчувствия Амарилис. Ще те събудя с милувката на Искрева, докоснала косите на среднощното ти търпение. Ще те открадна от хаоса на ветровете, опитал се да те превърне в заключено мълчание, което търси своя рицар в пещерата на сънищата. Ще те докосна с устните на светлината, за да повярваш в прояснените очи на пролетта, която се беше свила в тъмния ъгъл на своя въздушен дом, обезверена и зимно помръкнала. Ще те превърна в храм, който отправя копнежни лъчи към тишината на моята иконна обреченост. Ще те събудя с милувката на Искрева. Ще те открадна от хаоса на ветровете. Ще те докосна с устните на светлината и ще те превърна в храм.